Кърджилова. Изключително ми е приятно, че сте тук при нас днес на това събитие. Идваш ли? Добре. Ние сме преднародни. Телефонът е в модерните за сезона пастелни, преливащи се цветове. Телефонът е не само модерен и надежден, но с него е изключително забавно. Телефонът има 8-ядрен процесор, Full HD дисплей и една много интересна функционалност, отличавайки го от всички останали телефони на пазара, а именно възможността да се прикачи към него допълнителна батерия. Телефона, който избрахме да подарим, е бял Vibe X2. Спечелившият е номер 22. Благодаря за хубавата награда и най-накрая вече телефона ми няма да му пада батерията.